Здравейте! Днес ще научим нещо, което би могло да промени нашия живот. Знаем, че животът на Земята се заражда и развива под влияние на земното магнитно поле. Френският учен Грандо прави експеримент, с който доказва как липсата на магнитно поле влияе върху живите организми. Той отглежда две еднакви растения при еднакви атмосферни условия, като покрива едното от тях с желязна клетка, известна в науката като клетката на Фарадей. Желязната клетка екранира земното магнитно поле, а липсата му видимо възпрепятства развитието на растението. Не сме се замислили, че в резултат на тоновете желязо, вградени в сградите, в които живеем, и транспортните средства, които използваме, ежедневно, ежечасно сме изолирани от полезното действие на земното магнитно поле. Тоест и ние, като растението на Грандо, живеем в клетка на Фарадей. Японският учен доктор Киоши Накагава доказва, че недостига на магнитно поле причинява необратими поражения в нашия организъм и е причина за възникване на хронични заболявания. Ето защо ние използваме магнитните ленти Бимагнетик. Лентите са изработени от естествена кожа с разнообразен дизайн. С магнитните ленти Бимагнетик. можем да компенсираме недостига на земно магнитно поле и да съхраним доброто си здраве. Можем да предотвратим стреса и депресията, да подобрим метаболизма си. Можем да станем по-енергични и работоспособни, да направим по-устойчиво вниманието си, да подобрим концентрацията си. Можем да подобрим спортните си постижения без вредни стимуланти. При свръхактивно физическо натоварване, използването на магнитни ленти може да повиши до 30% постигнатите резултати. Сега знаем как, с помощта на магнитното поле, да подобрим качеството си на живот. От днес ще бъдем по-здрави, по-успешни и по-щастливи.